като той казва, че те се възприемат само тук, в Европа, и никой не дава 5 пари за тях. Нито в Азия, нито в Африка. Те се използват и се налагат само в Европа. Същото, между другото, той отбелязва и по-рано по отношение на зелената сделка. Професор Иво Христов бе на гости на Мартин Петрушев в неговия канал Рационална съпротива и смятам, че Мартин Петрушев направи едно много добро интервю с професор Иво Христов, затова мисля да акцентирам върху някои неща, които професор Иво Христов каза. Линк за видеото ще ви оставя в описанието и коментарите. А сега, кое е първото, което ми направи впечатление? В началото професор Иво Христов говори за това как средните векове са разбрани погрешно, като нарече разбирането митологично, като той отбелязва, че това разбиране е характерно за френската буржуазия по време на революцията, за ренесансовото разбиране за средните векове. И също така нещо друго интересно, до което стигнаха като заключение професор Иво Христов и Мартин Петрушев, е, че това, до което са стигнали западните сили като Великобритания, Франция и Испания през така нареченото просвещение и след това се дължи именно на успеха, който са имали през средновековието. А също така, друго интересно нещо, което отбелязва професор Иво Христов, е, че просвещението паразитира над средновековието. Професор Иво Христов набляга върху това как се използва термина ново средновековие в наши дни и че се използва в изцяло негативен смисъл. И също така отбелязва, че най-вероятно ни очаква едно разделение на класите, породено от масова неграмотност, разбира се, по стандартите, които са наложени в наши дни. И впрочем, това, което той отбелязва, наподобява на сценария на един филм, който се казва Елисеум, където висшите живеят извън планетата в нейната орбита. Просто смъртните живеят долу на Земята. Друго нещо, върху което набляга професор Иво Христов, е сентенцията, която се лансира напоследък все повече и повече, а именно, че хората са прекалено много, а ресурсите прекалено малко, като той отбелязва, че това е чиста и откровена лъжа. И също така той казва, че ресурсите, с които разполага Земята в момента, биха могли да изхранят, най-просто казано, три пъти повече хора, отколкото има в момента на планетата. Той посочва, че тази риторика върви, понеже някой иска да разчисти населението, за да живеят богоизбрани такива хора. И допълва, че въпросните инициатори на цялото това говорене искат на Земята да има между милиард и милиард и половина души. Едно от следващите неща, върху които се спира професорът, е това, че глобализацията е довела до там да живеем едновременно във времето на Илон Мъск и едновременно във времето на Чингис Хан. Много интересно, въобще това на мен лично ми бе най-интересната част от коментара, от интервюто, като след това той се спира и конкретизира за значението и развитието на националната държава, което лично за мен бе много интересно. Това, за което той говори относно националната държава, е, че докато, да кажем, Запада търси една глобализация, Европа в конкретика гони една федерализация, то в древни народи като китайския и индийския те първа се гради нацията като такава. И разбира се, той не посочва само тях, но те са най-тежките примери, тъй като те са империи по на няколко хиляди години. Това са негови думи също. Също така той акцентира върху държавите от арабския свят и тези от Африка, които може и да не са многовековни империи, но те също едва сега започват да градят национални държави. Именно поради тази причина, по-конкретно поради тези причини, той счита, че този дневен ред, който ни се представя от западното ядро, той всъщност не е актуален. Защото ето пак имате сумати държави, които те първа са тръгнали да развиват национални държави. Също така той отбелязва, че въпросните национални държави, които ви изброих преди малко, ще се развиват по собствен начин, а няма да копират пътя на националните държави и тяхното развитие, които са били в Европа. Тоест, те ще имат свой път и ще го направят по свой начин. И тези, които смятат, че трябва да бъде навсякъде така, както е при тях, са само европейците. Друго нещо, което направи впечатление от това интервю, е, че професор Иво Христов
наблегна и на така наречените европейски ценности в кавички, като Мартин Петрушев преди това ги изреди в видеото, ще видите, като той казва, че те се възприемат само тук в Европа и никой не дава 5 пари за тях, нито в Азия, нито в Африка. Те се използват и се налагат само в Европа. Същото, между другото, той отбелязва и по-рано по отношение на зелената сделка. Друго любопитно нещо, върху което наблегна професор Иво Христов, бе именно използването на съвременната кинематография за контрол и внушаване на подрастващите, като той се спря на Властелина на пръстените и на Хари Потър. Там той наблегна на това, че има определени, да кажем, специални същества, които се които ползват по-конкретно специални привилегии и такива, които са обикновените хора и които в крайна сметка са длъжни да се съобразят с това, което ги заобикаля и да вярват в чудото, което да дойде именно от тези специални същества. Една война излекува COVID вируса, това е друго нещо, върху което набляга професора. Иначе, ако не е била конкретно войната в Украина, той счита, че въобще цялата операция с коронавируса е щяла да продължи доста, доста дълго време и е щяла да придобие различни измерения. И много е любопитно, че той набляга на това, че тази коронавирусна операция, както я наричат с Мартин Петрушев в интервюто, може да съществува само ако Северна Америка, Европа, Китай и Русия работят в синхрон относно нея. И тъй като избухна така наречената война в Украина, това нещо, този синхрон бе нарушен и оттам пропадна и коронавирусната операция. След това той отбелязва, че статута на щатите като хегемон вече е приключил и че този термин, който е наложен от тях, именно за ревизионизма, е малко или много циничен, тъй като интерпретирайки го, трябва да стигнем до това, че ако вие оспорвате световния ред, който е наложен, то вие сте ревизионисти, а световният ред, който е наложен, е този, че щатите трябва да са отгоре, а другите отдолу. Сега по отношение на ревизионизма, това е... Сега сещам, че нещо, което се използва по отношение на Втората световна война, по-конкретно се използва силно относно унгарските позиции, защото, както знаете, Унгария губи страшно много територии чрез Трианонския договор вследствие на Първата световна война и този ревизионизъм е много актуален относно желанието им да си върнат изгубените територии през Първата световна война, като това често идва, между другото, през 30-те години от френски автори, които засягат тази тема. Професор Иво Христов отбелязва, че се намираме в момент на бифуркация и че всеки опит да се прогнозира повече от 2 месеца напред в бъдещето просто е много трудно да се направи и че той подхожда иронично към това. Също така отбелязва, че никой не е предсказал как ще се развият двете световни войни и че, тук това вече Петрушев го отбелязва, никой в момента не може да предскаже какво точно ще се случи с Украина. Професора дава много интересни примери по отношение на това как се опитвали да прогнозират двете световни войни, като всеки се е опирал, т.е. всеки анализатор, военен човек и така нататък, те са гледали в миналото, т.е. това, което се е случило преди и са се опитвали да го интерпретират и приложат към момента, т.е. както наистина сега правим много често и по отношение на Украина и въобще всички конфликти, защото това е единственото, което имаме като материя, именно историята, и това е единственото, с което можем да направим паралел. Тейло Христов казва, че това се е правило по отношение и на двете световни войни. В първата, разбира се, отново се подхожда с идеята за блицкрик от страна на Германия, но пък се оказва, че това е една дълбоко окопна война, която продължава години и въобще не се развива по начина, по който са се опитали да я прогнозират. Втората световна война, точно обратното, правят се дълбоките окопи преди да започне войната с идеята, че ще се води дълга война. Това по отношение на Германия и Франция го отбелязва, че ще се води дълга и тежка война. В същото време се случва точно обратното и Германия бързо побеждава Франция със своя блицкрик. Професора и Мартин Петрушев засягат и други интересни теми, за които обаче ще ви помоля да отидете и да изгледате цялото видео, за да видите кои са, а също така и да чуете в подробности това, което ви казах. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали,
част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви, че ме изслушахте. Не забравяйте да изгледате и оригиналното видео и да се абонирате за канала на Мартин Петрушев. Благодаря ви и до следващия път.